Да. И 2 пъти идва Олаф в България, което обикновено, нали знаеш, когато Олаф идва тук да направи някакво разкритие, с нея се снимат всякакви видове политици, като се почне министър-председатели, замминистър-председатели, главни министри. Най-малко ранг министър. Спомняш си, че когато имаше така наречения незаконен арест на Бойко Борисов, се опитваха да го свързват с посещението на Кьовеши. Нали? Сега, колкото и да ми е бил мил Бойко Борисов, не ми струва 70 милиона, уважение, малко ми е по-евтин, разбираш. Но първия път оловци бяха, не мога да ти излъжа, мисля, че да не те излъжа, беше в началото на годината. Добре, ето и ти ще участваш в предаването. Ето, добре. Айде, нека да участвам. Беше в началото беше в началото на годината, за което се интересуваха от въпросната поръчка, добиха информацията и това всичко беше в някакво огромно мълчание. Разбира се, едно някаква разузнавателна служба дошла тук да ловиме, какво ти кажа, някакви от ИДИЛ. Това не попречи да се пристъпи към плащане, частично плащане на скенери, защото те са на револверни плащания. И Олаф в средата на август и началото на септември също беше тук за втори път. Помещението беше запечатано в агенция Митници, да не се убият, където са документите. Устна заповед беше издадена от, и да мога да ти кажа от кой, че това трябва да се впази в пълно мълчание. Между другото, освен мене, господин Бареков проби тази бариера и написа някаква статия, която е доста читава, с доста добри обяснения. Това, което аз знам, че Олаф този път са дошли да вземат абсолютно официално документите, оригинали, заверени копия, което за мен е вече много голям червен светофар, че тук ще има връщанка на парите. В същото време агенция Митници бърза да усвои парите, тъй като ти казах, че последният транш трябваше да се усвои до 30 септември. И общо взето е така. Сега, аз не мога да, тъй като поръчката е много тайна за секретера, няма как да ти вляза в големи подробности, само ще ти кажа, пак ти повтарям, че според българската прокуратура нямаме нарушение. Според оловци, може би ще изчакаш 3-4 месеца и ще чуеш какво ще ни кажат. Общо взето ще стане като с Ларгото, може би, върнете кинтите, защото това, което сте купили, не е точно това, което ние искаме от вас като минимални стандарти на качество.